Защо е важна темата за качеството на въздуха? Здравейте! Аз съм Ева от Енергийна агенция Пловдив. Въздухът, който не го виждаме и не го чуваме. Но без него не можем да живеем и минута, а качеството му е от изключителна значимост за човешкото здраве, климата и екосистемите. А знаем ли какво дишаме днес? Какво представлява и защо е важно качеството на въздуха, което се определя от съдържанието на замърсители като прахови частици, ФПЧ 2,5 и ФПЧ 10, азотни оксиди, серен диоксид, озон, въглероден оксид и летливи органични съединения. Натрупвайки се тези вещества влияят пряко върху дихателната ни система и околната среда. По данни на Световната здравна организация над 90% от хората в света дишат въздух, който не отговаря на препоръчителните норми. В Европа, замърсяването на въздуха е причина за около 300 000 преждевременни смъртни случая годишно. А в България, страната е сред най-засегнатите в Европейския съюз, особено през зимата, заради битовото отопление с твърди горива и трафика. Градове като Копенхаген, Цюрих и Хелзинки са примери за чист въздух. Благодарение на електрически транспорт, зелени политики и активно участие на гражданите. В другия край на спектъра са Делхи, Лахор и Пекин. Там концентрацията на фини прахови частици е над 10 пъти над допустимото. А в България, градове като Перник, Видин и София често надвишават нормите през студените месеци. Лошият въздух води до респираторни и сърдечни заболявания, до алергии и дори до пократка продължителност на живота. Но той засяга и природата, причинява киселини дъждове, уврежда горите, замърсява реките и езерата. Намалява плодородието на почвите. Решения има. И те започват както от държавните политики, така и от всеки от нас. По-чисти енергийни източници. Избягване на отоплението с въглища. Намаляване на използването на мокри дърва за огрев. Енергийно обновяване на нашите сгради. Ефективен обществен транспорт. Използване на възобновяема енергия в индустрията. Това са само част от мерките. Не е възможен по-чист въздух без енергийна ефективност и декарбонизация на сградите и транспорта. Градове като Пловдив и Бургас вече внедряват интелигентни системи за мониторинг и зелени инициативи. Добрата новина е, че промяната е възможна. Все повече общини, компании и граждани обединяват усилия за по-чист въздух. Защото това не е просто екологична кауза, това е инвестиция в живота. Въздухът е на всички. И колкото по-чист го оставим днес, толкова по-здраво бъдеще ще имаме утре. Благодарим ви, че бяхте с нас. Водещ Ева.